Здравейте, драги приятели! Вие сте с Доброхран, предаването за вкусни и здравословни рецепти. Представям ви една класическа или почти класическа зимна рецепта за кисело зеле с ориз или в нашия случай кисело зеле с лимец. Продуктите, от които ще направим тази вкусна гозба, са следните. Разбира се, кисело зеле, в случая ни трябва около една трета. Освен киселото зеле, ще използваме и лимец. Този лимец е запарен в термос с гореща вода за няколко часа. 5-6 часа са достатъчни, зависи все пак и от термоса. След това водата е излята и го виждате хубаво, набъбнал, умекнал лимец. Пълнозърне суров само в тахан, сминдух, червен пипер и прас. От комбинацията от тези вкусни съставки ще направим нашата гозба. Ето, вижте ги отблизо. Започваме с нарязване на зелето. Така, зелето е нарязано, сега го изсипваме в купата. Следва да нарежем празът. Така, празът е нарязан, слагаме го и него в купата. С рязането до тук, сега разбъркваме. Време е да добавим и лимецът. Разбъркваме добре. Добавяме сминдух, червен пипер и по желание бирена мая. Отново разбъркваме и накрая ще добавим сосамовия тахан. Вижте каква хубава цветна гозба се получи. Добавяме около 4 супмани лъжици сосамов тахан. Сега разбъркваме много добре. Сосамовия тахан, освен вкус, ще придаде, ще омекоти зелето, така че зъбният емайл да е малко по-предпазен, тъй като всички кисели храни по един или друг начин го атакуват. Нашата вкусна гозба е готова, ароматна и чудесна. Благодарим за нивята с лимец, за зеленчуковите градини и за радостта от живота. Всичко най-добро, приятели, до нови срещи и благодарим, че гледате Доброхран. Надяваме се той да ви е полезен. До скоро!